Здравейте, днес ще инсталираме този урок LAMP сервер, в който да може да слагаме нашите PHP файлове и да започнем с писането на PHP. Целта ще трябва да изтеглим LAMP сервер, отиваме на lampserver.com, download, зависимо с колко бита е Windows, теглим. В момента в случая 64 бита. Трябва, ако нямате инсталиран Microsoft Visual C++, да го инсталирате. Чакаме да се стегли. Аз го инсталирам, затова няма да го инсталирам, просто показвам откъде да се стегли. Освен сервер ще ни трябва и програма, в която да пишем кодовете. Да може да се използва всяка програма, дори Notepad, но за предпочитание е да използваме някой редактор. Аз използвам NetBeans. Ми харесва, лесно се работи с него. Има много функции, показва къде е грешката. Защото при 500-600 реда код трудно може да се намери грешка. Независимо, че в самият сервер ни изписва на кой ред ни е грешката. Отваряме LAMP сервер, оттам отиваме Next. Agree, Next. Да, слушаме в и LAMP папката. Next няма да инсталирам тук, инсталира си го. След това пускаме от тук от Start LAMP сервер и отиваме в папката, където сме инсталирали. В случая е Edis, LAMP и дава. Ето тук, това тия папки са от мен. По принцип трябва да е празна папката или да има някакъв файл, изтривате файла или правим нов файл. От това после, първо ще трябва да инсталираме, да стеглим NetBeans. Отиваме на секунда само. NetBeans. Ако ще пишем PHP, както в момента, ще трябва да стегнем само за HTML и PHP, по-малко мегабайти, отколкото за Java, C++, другите прости, HTML5 и PHP теглим от тук. Ето започва да се стегне. Аз пак казвам, че това го инсталирам, така че няма да го инсталирам наново. Инсталираме го. Така всичко ще е напред и готово. Сега ще трябва пускаме NetBeans. Ще да отворя всички файлове, че малко отвори. Създавам нов проект. Отиваме горе или на New. Файл New Project, PHP Application, име на проекта First PHP или PHP Tutorials. Next. Изберем версията на PHP 5.4 в случая, UTF-8 кодинг. Next. URL на който да се дебъгва. Изобщо да го пуска, защото има градин браузър, като пуснем къде да тръгва. В случая при мен е в коя папка съм го сложил, в My. Ще го махна в My, ще го сложа директно в папка. Само създава папка.
PHP. Не избирам за сега никакъв фреймворк. И създаваме проекта. Създава се един файл, готов. Тук са ни файловете в проекта. Ще започнем с дебъгването и подкарването на проекта. Искаме сменяме на тук на Embedded WebKit браузър и оттам на Run Project. Това може да се мести ляво дясно, примерно ме ми по-удобно дясно. И ето на страница няма нищо. Първо ще пробвам да дадем някаква информация с напишем PHP, така се отваря. Така камичка да пишем в PHP документ, PHP в HTML документ, но в PHP документ е PHP, но може да се пише HTML в него. С echo. Пишем echo и така, което иска се изведе, примерно здрави. И за точка запетая затваряме. Запазваме файла и гледаме здрави. Това е така лесното. В следващия урок ще запознаем с променливи математически оператори. А сега ще пробвам. Това е в този фейковата, тези двойни кавички. Те може да са единични, но пишем двойни. Може да пише цяла HTML, например може да напишем HTML строй. Само ние тук пишем HTML. Това беше за този урок. Надявам се да ви е харесал.